Незаконна търговия с културни ценности бе пресечена този месец при съвместна операция на служители на Главна дирекция борба с организираната престъпност и на поделението на карабинерите за опазване на културното наследство във Верона, Италия. В хода на международната операция на 23 ноември бе установена група български граждани, търгували противозаконно с антични предмети на територията на италианския град. Според кюстендилските археолози, през последните години държавата има успеваемост в пресичането на незаконната търговия с културни ценности. Липсата обаче на активен мониторинг върху археологическите паметници, които са на територията на Кюстендил, влияе негативно върху развитието на културно-историческия туризъм в региона. Колкото може държавата пресича трафика, въпреки че тук е точна статистика, едва ли може да се извади за това нещо, тъй като ние не знаем броя на изнесените културни ценности, де-факто. Това може да се разбере само ако се разрови човек из сайтовете на големите аукциони, където най-често да се спомена информация откъде е добит предмета. Друго искам да кажа в тази връзка, че промените в новия закон, в закона за културното наследство, който освен Асоциацията на българските археолози и МВР и прокуратура са против тези промени, защото едната част от промените касаят точно либерализация на режима за изнасяне на културни ценности, което ще доведе до легално иманярство, но поне моите наблюдения са и впечатления, без да съм специалист по темата, е, че на фона на с другите страни вече работим и съвместно заедно и има успеваемост. Сега тук никой, това е съедно, нали, да кажем до каква степен е успешна борбата с наркотрафика. Тук проблемът е същия, в смисъл не се знае точната бройка на изнесеното културно наследство, но се работи в тази насока и то според мен е успешно. А лесно ли се изнасят културни ценности от България според вас? Лесно? Какво значи лесно? Значи лесно се изнасяха и след като вече има напредък в тая област, може би не е толкова лесно, но може би все още има канали, по които се изнасят археологически ценности, но както каза колегата, на мен ми се струва, че се работи усилено и напълно успешно в тая посока. Проблемът с недвижимите паметници на културата в Кюстендил към момента обаче е висящ, тъй като те стоят без да се реставрират, консервират и експонират. Активни археологически проучвания през последната година в града под Хисарлъка няма, като разкопките са само спасителни. Което ще рече, когато някой реши да строи или има голям проект, какъвто беше смяната на водопровода по програма ИСПА, собствениците по закон са длъжни да инвестират в археологическото проучване, тъй като на тях е необходимо фактически строителното петно, за да бъде използвано с инвестиционни намерения. Финансовата криза, колкото и клишираното е, в пълна степен се отнася и за Кюстендил. Най-активните археологически разкопки се извършваха в периода между 2005 и 2010 година. Като последните мащабни проучвания бяха точно по програма ИСПА с подмяната на водопровода и направихме изложба по този проект. От тогава няма финансиране, няма и археологически разкопки. Това е като основната причина, че просто никой не се наема с крупни проекти. Тук има над 10 недвижими културни ценности или по старата терминология археологически паметници, недвижими, които са затрупани в мазета на сгради или в обществени сгради, каквато е случая с галерията Владимир Димитров Майстора. Там има около 30 метра участък от северната крепостна стена, който има проект за експонирането му, но ден днешен не е експониран. И от тук според мен трябва да се тръгне, да се направи един мониторинг на тези археологически паметници, които са проучени или да се види до каква степен са проучени, в какво състояние да са. И оттам нататък да се търсят начини за тяхното финансиране и експониране, да се прецени кои имат стойност за културен туризъм, кои нямат и така нататък. В това отношение за сега чета за намерения такива, но поне до момента преки действия няма. Не знам какви са причините, може би са комплексни, но фактите до този момент са такива, че реално прак резултат няма в тази сфера. Колегата започна с тези примери за недвижимите паметници, които е така стоят и не могат да се, няма пари да се експонират, да се реставрират, да се консервират и така. Това ми напомня за базилика номер 7, която ето така с невероятни мозайки, която съвсем спокойно може да се реставрира
да се консервира и тези мозайки да бъдат показани, обществеността да ги вижда и да им се радва, защото това наистина е уникален паметник на културата, който в момента обаче е затрупан и по който въпрос изобщо няма никаква гъвкавост. Много години се опитвахме да намерим начин и средства това нещо да се покаже, но за жалост нещата си останаха до там. Нищо не се направи по въпроса. Наистина трябва да се участва с проекти, но опрели въпроса до този момент с финансирането. Нещата приключват до там. Вярно е, че е криза, вярно е, че народа се опитва да оцелее. Преди всичко и по-малко да се интересува от култура и от своето историческо минало и опазването му, но все пак това не бива да се руши и това не бива да се изоставя така. Дано някога се направи нещо. Според кюстендилските археолози, липсата на изработена общинска стратегия относно паметниците на културата затруднява археологическите дейности на местно ниво, вследствие на което града пък изостава в развитието си в сравнение с туристически центрове като Созопол, Пловдив или Стара Загора. Изостава и то доста изостава, се получи и същия случай като с спа туризма, според мен, защото имаше големи намерения и проекти за развитие на спа туризма в Кюстендил, но както се вижда, без да рекламирам други центрове, само като си направите справка за почивки в интернет за спа туризъм, ще видите за кои центрове става въпрос. Колкото е парадоксално, с археологията е същото. Цялата централна градска част на Кюстендил, Хисарлъка, извън градски паметници, за които и колегата спомена за базилика номер 7, виждате, не са експонирани. Буквално, действително, тук е народната мъдрост е абсолютно точна, че вода гази и жаден ходи. Но това е положението за момента. Кюстендил категорично изостава. Поне защо се отнася до археологията. За другите неща не мога да взема. Има какво да покажем. Има с какво да се гордеем. Все пак това е град на 8000 години. С 8000 летни истории. Какво е състоянието към момента на крепостните стени в Кюстендил, в града и на тази в Хисарлък? В града част от крепостната стена, принципно крепената част е много странно. Ние дори не можем да ги покажем. Част от тях се виждат и то там на Аджундар, където вече я го атакува. Останалото си стои в земята. То не е възможно да се покаже всичко. Да. Хисарлъка правиха някаква реставрация, прави се консервация. По закон на културното наследство, въпреки че има цели участъци от крепостта в частни парцели, които вече са поручени, по закон общината трябва да види докъде са стигнали собствениците с консервацията и реставрацията. Защото в момента археолога, поне по предишния закон, той по сегашния общо взето е така, той осигурява първичната консервация, което ще рече максимална степен за близките една-две години въпросната културна ценност да се запази. След това се мина към процес на консервиране и реставриране от професионалисти. Защото археолога не е професионалист, той може да бъде само консултант при консервацията и реставрацията на дадени обекти. В този смисъл, общината трябва да, по закон е така, с това нито, нали, нямам нищо срещу общината или прожа, не се тълкува така, но по закон тя трябва да види докъде са стигнали въпросите собственици и ако те не са в състояние да консервират и реставрират архитектурните ценности, общината трябва да го направи, след което да връчи сметката на собствениците. Такъв е закона. Пак, затова казвам, пак се повтарям за мониторинга, който реално не се извършва. И оттам нататък може да си направите сметка какво състояние са разкрити участъци от крепостните стени. Тия, които са на открито. А тия, които са на закрито, най-вероятно са станали бунище, какъвто беше случай в областния център, който там би трябвало да се експонира археология. И аз понеже няколко пъти ходих да наблюдавам почистването на участъците от римските улици, просто картинката беше тъжна в общи линии. И един Господ знае още на колко места има така в този вид, нали, в кавички експонирани културни ценности от Пауталия. Във връзка пък с разкопките на автомагистрала Струма, ръководени от археолога в Регионалния исторически музей Лидия Стайкова, Дойчин Грозданов поясни пред камерата ни кои са най-атрактивните открития. Разкриха се общо 6 гроба от римски период, 1-2 век. Най-голямата атракция беше
меч бронза ламба в един от гробовете. Меч е типичен като въоръжение за сарматите и за келтите, без да се казва, че починали не сармати или келт, защото само по себе си оръжието не е, по оръжието не може да съди за етническия принадлежност на починалия. Като цяло този обичай, който се практикуваше в въпросната могила в землището на село Дяково, беше кремация. От този тип гробове безурнови кремации, ямни кремации, има разкрити в Македония, това е Гущерова чукарка некропола, и в Трънско некропола при Изнеполе, мисля, че беше. Това е смисъл интересен обичай, който явно основно се практикува в Югозападна България и Македония, като такъв за тази епоха, първи и втори век. Като заговорихме за некрополи, напоследък се откриват такива с отрязани глави, заговори се за присъствие на вампири в средновековието в България. Пояснете темата. Еми, значи това е един стар обичай, обредите против вампирясване, който има, който се практикува и през османската, и през възрожденската епоха. Значи това нещо се прави, зависи от, има различни теории по въпроса, нали, доколко заболяването, така наречения вампиризъм, е било действително реално, защото и за това се спори, но най-често, ако човек е бил с, да речем, с прихав характер или приживе, нали, е бил, да речем, по-остър такъв, или ако се присъни на собствениците евентуално, тогава се извършат тия послесмъртни дейности и отделно, нали, фолклора за издигането на мъртвия и за тия неща. Реално, понеже за хората, по принцип, смъртта и до ден ще си е тайство. И явно страха взима така превес в един момент и тия дейности затова се извършват, тези обреди, реално, обредите против вампирясваните в това, но не е нещо сензационно, в смисъл, примерно се случва с опот, това беше интересно, че имаше забит клин в починалия, но отрязана ръка, глава, крака, тук на кроповата територията на Кюстенил също се практикуват, те даже са и публикувани. В смисъл, затискане на трупа с камъни и така нататък, така че не е нищо сензационно. Просто тук вече, нали, медиите малко преекспонираха случая и отделно и явно и част от колегията, по това, че се рекламират обектите, което в крайна сметка не е лошо, но това е въпрос на личен избор. Това е смисъл нещо обичайно, което още от почти всяка статия, ако отворите за некрополи от средновековната епоха, ще ги срещнете ти обреди. Почти всеки некропол ги има от територията на България и не само. Относно антропологичния анализ, какви етноси са населявали Кюстендилския регион през античността и средновековието, мненията на специалистите са различни. Има сведения, които посочват и присъствието на немски племена в нашите земи, но за сега този въпрос остава археологическа загадка. По принцип, след като проучим гробовете, костният материал се изследва от така наречените антрополози, след което те ни дават информация и тази информация ние можем да съдим що за хора са живяли на територията на нашия град. Антропологически, все пак, това са много епохи. Имаме траки, античност, средновековие и така нататък, османски период. Некрополите, в зависимост вече, дали са антични, дали са средновековните некрополи, или има тракийски гробове. Макар че при тракийските гробове там имаме трупоизгаряне по-скоро, отколкото трупополагане. Така че аз лично не мога да кажа какъв е антропологическия анализ. Различни са мненията, или поне това, което ни е поднесено от самите антрополози след изследването на костния материал. И с, не само с човешките кости, и животинските също. И те са много интересни като информация. По въпроса за антропологическите характери, значи има една статия на доктор Славчо Чулаков, Лека му пръс, който засяга точно некропола на базилика номер 7. Затова и той, нали, споменава, че сега той некропол се датира в рамките на 10-ти, първата половина на 13-ти век. И в смисъл, времето вече почва един вид да се формира самия етнос. Затова и в общи линии е, че преобладава българския расов тип или, нали, прабългарски с примеси от северния ствол, каквито са славяните. Той там със своята терминология говори. Но не може да се каже. Формирането на нация е много сложен процес и не може да се каже, примерно, за по-наните акрополи, да.
да речем в отделни територии, да речем в Източна България, се знае, че повечето акрополи са прабългарски, макар че има и доста със славянски елементи. Най-коректно да се каже български некропол, специално за Кюстендил. Нали, като тук не трябва да се изключват, нали, и византийски влияния, защото знаете, че 11 век България влиза пак под византийска власт. Има и сръбски нашествия, 12 век и така нататък. Така че картината е доста пъстра етнически. Той, самото положение на България е такова, че доста племена и народи са минали от тук. И Сърмаконът, некропол български, да, първа българска държава, втора държава и така. Това са пак служебни термини, не, всичките условности. Това също се отнася и за античните гробове, защото колегата говори за средновековните. През античността е същото. Това, което успя покойния Славчо Чолаков да ни предостави като информация, това, което аз прочетох след неговото изследване, беше, че пак заговорихме за въпросната базилика номер 7, там имаше античен некропол, нали, имаше средновековен. Всъщност това става въпрос за югозападния некропол на Полтали. Така че, доколкото си спомням, за мен беше много любопитно, като прочетох, че въпросните индивиди, които са били погребани там, са били не по-високи от 1,20 до 1,30 по костния материал, нали, който може да се съди, че тяхната смъртност е била не повече от 30-35 годишна възраст, твърде млади са умирали. На базата на какво вече, това е въпрос на допълнителни изследвания, така темата е много дълга и би било интересно, но хората могат да се запознаят с тази информация. Това са публикувани неща, могат да ги прочитат в специализираната литература. Освен специализираната литература, която се търси на пазара от ерудирания читател, новата книга на доцент Йорданка Бибина взриви българското общество в последните дни с лансирането на изключително скандалната теза, че не е имало турско робство по българските земи. Археологът Дойчин Грозданов определи поведението й като политическа спекулация. Тук пак се връщаме към един период от началото на 90-те години, когато въпросна теза тогава също се опита да се лансира, нали, за османско присъствие, така наречено. Това си е чисто политически инсинуации. Според мен едва ли има сериозен учен, дето може тия неща да ги възприеме по този начин. Точният исторически термин е османско владичество. Но сега до каква степен българите са живели добре или зле по време на Османската империя, според мен има различни периоди. Може би не винаги било зле, да кажем. Но да се говори, че да се заменя владичество или робство, както е популярно в фолклора, това си е чисто, нали, робството си е народната оценка на така реченото присъствие, да кажем, то си е кръсноречиво. В фолклора се говори за робство. Сега се правя спекулации на тази тема, това напомня и за мита за Батак и въобще аз не мога да разбера, в смисъл до някъде ги разбирам тия хора, защото тяло тук играят много пари, защото едва ли сериозен учен и българин може да пише такива несериозни неща. Аз издават, наскоро имаше една книга на някакъв помашки център по вярообщество по БНТ беше излучено предаването, където па се каза, че ние сме едва ли не най-големите изроди на Балканите, дето са квали туристите, па те не са правени нищо. Въобще е такива неща, които чисти случая с българския генерал в Кърджали, Делов ми се казваше, там същата работа. Просто това са политически игри в година преди избори, които от една страна радикализират обществото, което е абсолютно излишно и дано тия провокации да не хванат дикиш, както се казва, по принцип. Защото вижда се югославския модел, това въобще не е път и начин да живеем по-добре или да се насъскваме ни други все такива нелепи писания. Това мога да кажа. За финал, образа на археолога в България доближава ли се до образа на Индиана Джонс? Ама български археолог е много по-добър, отколкото този художествен образ на Индиана Джонс, нали, атрактивен.
И въпреки това, все пак това, което прави Индиана Джонс, което леко граничи, може би, и с иманярството, но той, за разлика от иманярите, това, което намери, все пак го занася в въпросния музей, съхранява го и така нататък. Връща го, той отива да го вземе, за да го върне. Това е малка част от общото, което събира образа на Индиана Джонс и археолога. Но искам да подчертая дебело, че българският археолог наистина е изключително професионалист, изключителен професионалист и много кадър. Със съдействието на експертите от отдел археология към регионалния исторически музей в Кюстендил се разходихме по проблемите на антична Пауталия. За да се случи обаче едно модерно развитие на културно-историческия туризъм в региона, е необходима не само професионалната им страст, а и един сериозен синхрон по темата в бъдеще между общинска и областна управа. We'll be right back.